Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. Здравейте, вие сте с поредния запис на Радио Ера. Днес ще ви представим Автономната работническа конфедерация. В годините на прехода имахме възможност така да се запознаем с казионните профсъюзи, които вече мисля, че доста добре знаем, че се сътрудничат успешно с властта и с работодателите. Но Автономната конфедерация претендира да е нещо по-различно, някакъв нов вид синдикат в България, на който надяваме се да бъде полезен за работещите, а може би и не само за работещите хора. С нас ще бъде Евгений, който е медиен секретар на конфедерацията. Здравей, Евгений! Здрасти, Златко! Първият въпрос, който ще задам е, може ли да ни представиш накратко, да ни обясниш по-точно какво е Автономната работническа конфедерация? Автономната работническа конфедерация, това е синдиката, в който аз членувам и на който съм пресекретар. Той беше създаден официално миналата година, 2019-та, но реално той представлява продължение на една по-стара инициатива, която повечето хора знаят, автономен работнически синдикат. Като общо взето хората от автономните работнически синдикати, които съществуваха до тогава, се събрахме заедно, работници от различни градове, от различни сектори, и решихме да направим тази обща конфедерация, чрез която да координираме действията си на национално ниво. На вашия сайт стои така девиза класова борба без компромиси. Можеш ли да обясниш точно какво значи това? Ами, ти правилно започна с споменаването на двете казионни организации в България. Това, което ни различава от тях, едно от основните неща, и което беше една от причините да създадем тези автономни синдикати още преди 10 години, беше именно да започнем да практикуваме този автентичен синдикализъм, този класовия синдикализъм, който е традиционната форма на синдикализъм, е синдикализъм, който не е обвързан с държавата, не е обвързан с шефовете, не е просто това, което много хора познават като синдикализъм в България, за съжаление, едно освояване на проекти, нищо не вършене и събиране на членски внос. Ами напротив, ние искаме да практикуваме борбен синдикализъм, такъв какъвто виждаме във Франция днес. И това беше идеята да не се просто запишем в тия казионни организации, да създадем нова организация, която от самото начало и от нейните основи да бъде изградена по един коренно различен начин. И това е нашата движеща сила. Значи ние изграждаме нашите организации отдолу нагоре. Всички наши организации, синдикалистите в тях са работници. Няма синдикални чиновници, няма бюрократи, като идеята е именно това за цели запазването на класовия характер на организацията, тъй като когато синдикалните организатори, самите те са работници, техният материален интерес остава в фирмата или в фабриката, където те работят заедно с техните колеги, а не се превръщат в някакви бюрократи на синдиката, както виждаме в казионните организации, които са си на заплата към синдиката, следват си някакво там кариерно развитие вътре в тези големите синдикати и изобщо не им показа реалните борби на работното място. Добре, ма виж, като кажеш класова борба и класа, мисля, че използваш понятие, което не е понятно за огромната част от работещите хора в България. Може ли да го обясниш с няколко изречения? Ами, за съжаление, е трудно в България да се обясни с няколко изречения, защото тук сме от години жертва на една агресивна пропаганда, антиработническа, която превърна думи като работник, като класа, в мръсна дума или най-малкото забранена дума. Никой няма да чуем по медиите да се говори за работници, за класа. Обикновено чуваме се говори за служители, за класа в социологическия смисъл, нали, средна класа, но някак си работническата класа все едно е изчезнала, никой не говори за нея. И това е съвсем умишлен пропаганден инструмент, чрез който знаем, че когато едно понятие изчезне от речта, то изчезва и от
мисълта. Нали, хората спряха да мислят за себе си като за работници, като за хора с общи интереси. Това е начин да се наложи този изкуствен ултраиндивидуализъм и егоизъм, който в момента ерозира обществата, не, особено българското. И така че, когато говорим за класа, е важно да отбележим това. И важно е да отбележим, че цялата тази държавна машина в момента е изградена в България по време на прехода. Тя е изградена върху тази атака срещу работещите като някаква политическа сила в обществото. Значи, ако видим учредителните документи на двата казионни синдиката, които са несъмнено част от тази държавна структура, която бе изградена през 90-те години, причината за учредяването на тези синдикати, според техните собствени документи, са за потушаване на класовия конфликт в обществото. Значи, в учредителния документ на КНСБ при преструктурирането му и при КНСБ, и на КТ подкрепа при учредяването му. Не мога да цитирам дословно, но смислово пише нещо от рода на целта на тези, на създаването на тази организация е да служи като медиатор между работническата класа и работодателите и държавата и по този начин да потиска класовите противоречия в обществото. Добре, това значи като, какво означава това на практика? Всички знаем, че тези организации всъщност не обслужват работещите, обслужват именно работодателите и държавата и тяхната практическа роля се изчерпва в това да потушават всякакви работнически недоволства, които могат да възникнат, всякаква работническа активност, всяка предприемчивост от страна на работниците и самоорганизация и да бюрократизират и да вкарват в техните бюрократични рамки всяка една борба. И това е на тях начин за справяне, нали, с класовия конфликт, като го потиснат. И, нали, те казват, в техни документи пише, че целта на съществуването на тези организации е поддържането на социалния и класовия мир. Добре, ако какво означава поддържането на класов мир в условията на капитализъм? Този мир е естествено на гърба на работниците. Класовия мир означава, вие ще ни работите, ние ще ви експлоатираме при максимално ниски заплати, при максимално лоши условия, а вие ще мълчите в името на класовия мир. Това значи, че вие сте за класова война. Организация е създадена, за да каже не на този класов мир и да се организираме като работници и да си извоюваме това, което ни се полага. Добре, ако работниците са от една страна на войната, на борбата, тогава кои са от другата страна? Капитала. Това са всички тия шефове на фирми, всички тия олигарси, които всички ги познаваме. Кои са? Има ли хора, които са извън тия двете класи на работниците и на капиталистите? На мен е така, на първо четене ми хрумва хората, които наемат работници примерно временно, съвсем за малко, а повечето време си работят самостоятелно. Също са наетите, също безработните, пенсионерите, децата и така нататък. Тези хора част от класовата борба ли са или остават някакси страни от нея? Значи, класовата теория, такава каквато съществува от последните 200 години, нейната цел не е да класифицира всеки един индивид по-отделно и да му лепне етикет. Ти си работническа класа, ти си капиталист, ти си дребен буржуа и така нататък. Нейната цел е да покаже в голям мащаб конфликта в обществото. Значи, обществото е много голям и сложен механизъм. И както и ти сам каза, има най-различни гранични случаи. Има хора, които на една година са работници, на следващата година стават работодатели, дребни, после обратно. Третата година пак са работници, да. Да, имаме менеджери, които са на теория са работници на заплата, но на практика са, нали, с управленски функции, нямат нищо общо с работници, са техни врагове. Но класова теория изобщо не се занимава с тия гранични случаи. Ние това целта. Целта е да се покаже, че във всеки един момент, независимо един човек сам по себе си индивидуално какви роли приема тази година или до година, във всеки един момент в обществото съществува една огромна маса от работещи хора. В България са нещо от 90% от изобщо от хората, заети в икономиката, са работници. И също време съществува едно малцинство, една малка класа от едри собственици,
с които всички работещи хора са в класов конфликт, поради това, че имат различни интереси на работното място. Тоест, ако... Това е идеята. И на базата на тази вече теория, този поглед върху обществото, вече се градят съответните тактики и цели, съответно и на работническата класа и на нейните врагове. В условията на капитализъм, дребния бизнес, тези дребни предприемачи, които ти описваш, със сигурност са потиснати. Значи те от една страна са притискани от държавата с регулации, с обикновено като се приемат някакви закони, те обслужват едрите риби, а дребните плащат маса трафа. В същото време са притискани от самите едри риби, чрез конкуренцията, които постоянно ги притискат, се опитват да ги избудат от пазара и несъмнено тия хора много често са недоволни от статуквото. Даже наскоро, нали, гледахме, имаше протести на дребните бизнесмени заради 18 новата наредба. Но въпреки, че са недоволни, там не можем да ги сравняваме по никакъв начин с работници, тъй като те имат различен интерес. При тях го няма основното противоречие на капитализма, което се проявява именно в отношенията между работници и работодатели. На место работа, на място, където работим, този сблъсък на интереси, нали, прекия сблъсък между интереса на работника, който иска да работи, или интереса на работодателя, какъв е на работното място. Да работим за него, да заплата, възможно най-ефтино, т.е. да ни плаща възможно най-малко, а ние да работим възможно най-много срещу това, което той ни плаща. И обратно, нашия интерес какъв е? Да получаваме максимална заплата и да имаме максимално свободно време да сме с семействата, с приятелите и така нататък. Това е базовия класов конфликт. От него произведат вече всички други противоречия между работници и работодателя. И това е основата на самата класова борба. Докато при дребните собственици, въпреки че те също са потиснати, те също, както казах, че работят много, много често имат дребни бизнесмени, които получават, нали, по-малко пари от работници. Много работници има, които получават по-солидни заплати, отколкото някой дребен собственик на магазинче или нещо такова. Техните интереси са съвсем различни. Нали? Докато работниците имат интерес имат сблъсък на интереси със своя работодател, и в крайна сметка имат интерес от премахването на капитализма, понеже капитализма поддържа това класово противоречие и тяхната експлоатация във фирмите. При дребните собственици това голяма. Техните материални интереси са съвсем различни. Техните материални интереси в движението на цените, в пазара, в конкуренцията. И за това те няма как да са... Те много често участват в социалните вълнения, но те няма как да ги водят. Те се лашкат между интересите, между борбите на работниците и борбите на капитала. Тъй като са потиснати в капитализма, нали, много често те се солидаризират с борбите на работниците и се нареждат за тях. Но в други случаи, особено пък когато говорим вече за по-сериозни борби и революции, тогава много често по-често застават зад интересите на капитала, тъй като са в повече, те са привързани към своята, макар и малка частна собственост, магазинчето и така нататък, и ги е страх от революционни промени. Добре, понеже стана и това са неща, които трябва да се вземат предвид, когато различните синдикални и други организации на работническата класа чертаят своята тактика и стратегия, и изобщо, когато наблюдаваме процесите в страната, всички тези протести, които се организират от различни социални групи в обществото, трябва да е ясно какво се крие за всяка от тях и коя има потенциал за наистина да генерира някаква сила за социална промяна и коя е просто израз на високите данъци за дребния бизнес. Нямат общо с интересите на мнозинството. Добре, понеже стана дума за интерес, за личния интерес, ако щеш. Какъв е личният интерес на един работник? Имам предвид човек, който работи някъде на заплата, да влиза във вашия синдикат. Или в секция на вашия синдикат по-точно. И той чисто като финанси, какво печели този човек? Освен, че разбира се, ще бъде на предната линия на класовата борба с общия национален враг, ако щеш, какво печели в личен план? Значи интересът е ясен. Статистиката е много конкретна в това отношение. Ако ти членуваш в синдикат, ти със сигурност получаваш по-висока заплата и по-добри условия на труд. Където има синдикати, където работници са синдикализирани,
там условията са по-добри и заплатите са по-високи. Това е причината, която всеки, независимо от политическата окраска, независимо дали се интересува и изобщо се е замислял за класови борби и така нататък. Това е нещо, което е напълно достатъчно за всеки разумен човек да се синдикализира. Оттам нататък вече другите неща, те се идват постепенно, нали? Като водиш борба за по-добри условия на труд и за по-висока заплата, неизбежно започваш да виждаш взаимовръзката, виждаш, че основното ти оръжие за да извоюваш личния си интерес всъщност е в солидарността, в обединението с другите работници, първо от твоята фирма, после от други сектори и така, докато в крайна сметка не видиш, че става дума за един общ конфликт, който ако не сме заедно, ако не сме солидарни един с друг, няма как да бъде извоювано. Дори малките придобивки, които извоюваме на нашите работни места, те няма как да бъдат съхранени без едно мащабно работническо движение, което да може не само да ги извоюва, но и да ги съхранява. Добре, дай после ще гледаме, може би така към края на записа, ще погледнем малко по-мащабно. Дай се върнем обратно малко. Ти каза, че нали, когато човек е синдикат, чисто статистически, той получава повече пари, повече свободно време и така нататък. Добре, сигурно е вярно, дори и за България. Обаче, ако погледнем в България, това се случва с хората, които са синдикализирани, по простата причина, че 99% сигурно от тях, хората, които са членове на синдикати, са членове на така наречените национално представени синдикати, КНСБ и Подкрепа. Тия синдикати по някакви причини, чрез, разбира се, договорки между тях, властта и работодателя, са успели да извоюват някакви дребни привилегии за членовете си. Например, плащат членовете им 5 лева членски внос и срещу тия 5 лева на тях им се полага 2 дни повече отпуска според колективния трудов договор в предприятието, да кажем в ТЕЦ Марица Изток 2, примерно. Така, в случая с вашия синдикат обаче няма да е така, защото вие нямате силата да подписвате колективен трудов договор в ТЕЦ Марица Изток 2. Не, тогава... Да. Добре, така ли ще бъде? Нека се преформулирам въпроса. Това също нещо важи ли за един синдикат като АРК, който примерно в момента няма секция в ТЕЦ Марица Изток 2 и не може рязко да вкара вътре 100 или 200 члена в една нова секция? Значи, първо ти започна с двата големи синдиката и с това, че те държат голяма брой от работници в момента, да, които са синдикализирани в страната. Значи, всички знаем, че тези синдикати, КНСБ беше продължител на казионните синдикати от преди 89-та, като 90% от членовете на този синдикат май... са в заварено положение. Корените на КНСБ което... май са и от преди 45-та даже. Да, да, исторически са създадени от 34-та, ако не се лъжа, по фашистски модел. Но пак са същите цели, като сега да потискат работническите борби и да обслужват властта. Те, че този синдикат има дълга история в обслужването на всяка поредна власт. Като започне от фашистите преди 44-та, болшевиките след и сега... Каквито и да са. Да, по време на прехода новата олигархична класа. Но мисълта ми е друга. Значи, тия синдикати, реално те не са резултат от някакъв стремеж към синдикализъм на работниците. Повечето от работниците в тях са в заварено положение, попаднали вътре, след като преди 89-та за членството в тези казионни организации беше задължително. Така че те просто си останаха с завареното положение на членове, като този брой техни членове постоянно намалява от 90-те насам. И тази тенденция продължава с все по-силени темпове. На практика ние това, което в момента правим с АРК и както и други такива автономни синдикати, които се появиха последните 10 години в страната, е, че ние изграждаме от нула българския синдикализъм. Автентичен български синдикализъм. Това е в момента положението. Значи ние те първа трябва да създадем това синдикално движение. Те първа работниците трябва да осъзнаят ползите за себе си от синдикализма, да се калят в тази синдикална борба, да получат необходимите знания и умения за да я волят. И всичко това става чрез работа, чрез стачки, чрез борби. Относно конкретните придобивки, значи ти спомена за тези 2 дена или там 5 дена, в зависимост от сектора, които се полагат с член на синдикат.
те са договорени в колективния трудов договор. И дори тия 5 дена не са нещо малко, но ето това е една реална придобивка, която ако не си в синдикат, ти не я получаваш. И в този смисъл дори членството в казионни синдикати е нещо положително. Макар че казионния синдикат придобивките ти се ограничават до едни 5 дена на година, все пак това е нещо положително. А ако вече решиш да членуваш в истински синдикат, какъвто е АРК, тогава вече можеш да се извоюваш много по-големи придобивки и увеличение на заплатите трайно и изобщо да добиеш власт на работното място, нали, вие и колегите, ти и колегите да заедно да добиете достатъчно власт на работното място, да налагате своя интерес над работодателя, а не да въправи на луди, да упражнява някакъв произвол във фирмата и ви само да търпите. Откъде просто трябва можем да сме сигурни, да че това е... Това, тая робска психика и да започнат да се търсят правата най-после. Това става чрез синдикализъм и то борбен, не мижав казионен синдикализъм. Добре, откъде да знаем, че това не са само красиви думи? Имате ли такива примери от практиката, когато такива неща са се случвали? Какви неща визираш по-тъжно? Да, буквално някакви хора се овластят на работното си място, ако трябва да го резюмирам с едно изречение. Ами, виждаме това постоянно. Навсякъде, където има работническа борба, последните няколко години можем да видим това с работници от Пикадили, с работниците от шивашкия сектор, където поведаха борба, където навсякъде бяха извоювани победи. Работници се обединиха, говориха тежки борби, примерно в Пикадили, 9 месеца поред организираха протести. Ние бяхме заедно с тях през цялото време. Накрая успяха не само да се извоюват заплатите, които работодателя им беше откраднал, но и успяха да принудят парламента да приеме промени в закона, които отвориха един фонд за гарантиране на вземанията, от който в момента хиляди работници се възползват. Нали, те допринесеха с тяхната борба, помогнаха на цялата работническа класа в България, ето за години напред. Това е несъмнено овластяващо. Значи една от тези работнички в момента е председател на нашия синдикат. Тя в момента е овластена като работничка. Тя се знае правата и се бори и помага вече на други работници да тръгнат по този път. Ако говорим вече за конкретни работни места, имаме много примери. Примерно независимия синдикат в химическите заводи, в Неохим. Там от вече 10 години, ако не и повече, работниците водят борба срещу управата, срещу казионните синдикати и успяват да се защитят членовете, да се защитят условията на труд, да се защитят заплатите. Те получават най-високите заплати в цялото предприятие и то именно, защото са обединили в едно хале, там са няколко, около стотина души, този синдикат, но са като и умрук и никой не може да ги пипне. Добре. Сега, понеже стана дума за председателката, изобщо за структурата на вашия синдикат, на мен ми дойде на нещо, което мисля, че трябва задължително да отбележим. Имаше поне страница на нашия вестник, може би до преди година някъде, все още излизаше бюлетина на автономния работнически синдикат, АРС, на който ти също беше член, някои други хора също от днешната конфедерация. Искам да те попитам, можеш ли в няколко изречения просто да обясниш какво се случи и защо по-рано имаше АРС, а сега има нещо по-различно? Ами аз още в началото, когато започнахме разговора, мисля, че споменах, че въпреки че АРК е създаден 2019-та, реално това е организация, която доста назад във времето участва в работническите борби в страната. Още преди 10 години започна създаването на тези автономни работнически синдикати. Първо в София, после в Варна, после в няколко други града в страната, които именно чрез тези синдикати, аз участвах в един от тях във Варна, бях член. В тези синдикати се роди тази концепция за това, което наричаме автономен синдикализъм. Което говорихме до сега, нали, за когато говорихме за класова борба, но също така важно да споменем и основополагащи му принципи на автономния синдикализъм. Това е самоорганизацията. В този тип синдикализъм се разчита на самоорганизацията на работниците, в тяхната инициатива и в равнопоставеността вътре в самата организация. Добре, това не са... Другия принцип е солидарността. Значи, ние вярваме, че всички тези борби, които сме водили и които продължаваме да водим, са свързани и продължаваме
да помагаме на работници, които не са част от нашата организация, да търсим връзки с други организации на работническата класа в България, работнически колективи, автономни синдикати и се опитваме да създадем една социална солидарна мрежа в цялата страна. Именно защото знаем, че солидарността е базов принцип, който трябва да спазваме и който е единственото ни оръжие, с което разполагаме, за да си извоюваме нашите интереси, налагането на нашите интереси като работници. Но тези автономни синдикати, нали, те съществуват от повече от 10 години вече. И това, което се случи миналата година, е, че различни автономни синдикати от няколко града в страната се събрахме във Варна и решихме, че трябва да се обединим в една обща конфедерация, чрез която да координираме нашите действия в страната, тъй като поради увеличението и на броя членове на нашите организации и на борбите, които водим паралелно на различни места в страната, имаме нужда от централна координация и организация, която да ни помага да се организираме по-добре. И така се роди АРАК, Автономната работническа конфедерация. Добре, друг път ще питам точно какво е, защо е конфедерация, точно не е нещо по-различно. Сега обаче ще питам, ако сравниш, поне ще каза, общо взето две тенденции има сред вас, които ви различават от другите, или най-малкото от казионните синдикати, автономизъм и синдикализъм или солидарност. По какъв начин вие се различавате примерно от анархосиндикалистите от началото на миналия век, които точно с автономизъм и с синдикализъм достигнаха до огромни работнически движения? Явният, той учебникарския пример е Испания. Защото все пак вие сте нов синдикат. Между другото, една от причините да сме конфедерация е именно една малка референция към една историческа организация на работническата класа, Испанската конфедерация на труда, която пък е от своя страна именно анархосиндикална организация и една от най-мощните в Европа. И този поглед назад към миналото, който предлагаш, той е много важен за нас също така, защото ние от една страна се опитваме да изградим нещо ново, това, което ние наричаме автономен синдикализъм в 21 век, който е базиран изцяло на нашия опит, който имахме последните 10 години в България и в работническите борби и с тук нашите ширини. Но в същото време ние познаваме и стъпваме на целия този опит, който и ти спомена, с анархосиндикалните борби, включително Конфедерацията на труда в Испания, революционния синдикализъм в Франция, където всъщност се ражда синдикализма и където една организация като СЖТ, не знам дали знаете, тя е СЖТ, познаваш ли като организация? Тя в момента е най-големият синдикат във Франция, който води борбата в момента срещу пенсионната реформа на Макрон. СЖТ започва още края на 19 век, се създава като организация и първият период е на именно анархосиндикална организация. И там са разписани принципите на революционния синдикализъм, за че беше 1903 година в Сен-Тимиен, които през целия век общо служат като компас за всички работнически движения в цяла Европа. Това е първата организация, която ги разписва. Сред тези принципи са неучастието в избори, противопоставянето на политическите партии, независимостта на синдикатите и революционната класова борба. Добре. И всичко това е един исторически опит, от който ние черпим, на който ние се виждаме като продължители в някакъв смисъл. Аз мисля, че седжите добър повод да минем към последния ми въпрос. При положение, че ти сам каза, първия период на тази организация е била анархосиндикалистки, днес тя вече в някакъв смисъл се е превърнала в казионен синдикат, колкото и да е борбен в сравнение с нашите синдикати, примерно в България. Защо мислиш, че анархосиндикализма или, ако ще го наричаме така, по-съвременно автономния синдикализъм, има бъдеще в България, а не примерно, че бъдещето, което стои пред вашата организация, ако успее да се наложи в историята, е да се превърне в нещо подобно на казионните синдикати. Подкрепам, между другото, тук искам малко корекция да вкарам, подкрепа не беше създадена точно от властта там
90-та година, или поне не беше създадена официално от властта и публично, по някакъв начин тя се опитваше да се позиционира на място, на което се позиционира Солидарност в Полша по същото време. Както Солидарност беше буквално удържавена, ако ще така беше удържавена и подкрепана, стигнахме до някакви много големи пародийни изпълнения между Бойко Борисов и Тренчев. Та, мисълта ми е, защо това бъдеще, защо това нещо няма да се случи на вашия синдикат, защо мислиш, че автономния синдикализъм може да бъде някакво устойчиво решение за, ако не близкото, то поне средносрочното бъдеще на работническата класа в България? Значи, тъй като започна с СЖТ, искам да кажа няколко думи за това. Историята на СЖТ, този френски, най-големия френски синдикат, е изключително интересна. И тези слушатели, които имат интерес, могат да влязат да погледнат по нея в Уикипедия, защото тя представлява много интересен, нагледен. Чрез историята на СЖТ нагледно може да се види историята на революционните движения в Европа и дори в света по някакъв начин. Значи СЖТ започва като анархосиндикална организация, като революционен синдикат, и първите 50 години от съществуването си е именно такъв. След това, по време на световните войни, най-вече след Втора световна война, има огромни проблеми вътре в организацията, разцепват се относно това дали трябва да подкрепят войната или не. И в крайна сметка това отслабване на синдиката води до това, че той попада под влиянието на комунистическата партия на Франция. Но въпреки това запазва огромната си сила и е доминиращ фактор в следвоенната политика в страната. Той извоюва на практика по-голямата част от всичките социални придобивки, които днес обобщаваме с термина социална държава. На практика той е в основата на тази социална държава. И не случайно се нарича социална държава, тъй като във Франция и не само там, на други места в Западна Европа, ние не говорим за някакви социални помощи, които раздава държавата или някакви държавни механизми, ами говорим за власт на работническата класа. Значи по това време във Франция, когато СЖТ поема голяма част от контрола на страната, огромна част от неща, които сме свикнали да бъдат държавни функции, всъщност се управляват от синдикатите. Работническите синдикати отговарят за разпределението на обезщетенията при безработица. Те контролират фирмите, имат собствени инспекции. На практика те са една държава в държавата и те са, нали, цяло контролирани от работническата класа. Естествено, както ти сам спомена, заедно с тенденциите в цяла Европа и също се случва и с СЖТ, той започва да се бюрократизира, особено покрай контакти с Френската комунистическа партия, която започва да доминира все повече организацията. Но има един много интересен факт. Значи 90-те години след разпада на Съветския съюз, Френската комунистическа партия, както и всички останали партии комунистически свързани с СССР, се срива. Но СЖТ, въпреки обвързаността си с тази партия, той успява да скрепи връзката с нея. Френската комунистическа партия потъва, докато СЖТ страда от един кратък застой и загуба на членове, но много бързо се възстановява и края на 90-те години вече е възстановил членовете си от следвоенния период. И успява се възстанови, скъсва всякакви връзки с комунистическата партия и се тръгва по нов път, като последните години все повече се радикализира и все повече скъсва с бюрократичен период. Така че това показва колко по-голяма жизненост има тази вече около 150 годишна организация, която надживява всички тези временни периоди и връзки с партии и така нататък, и успява днес да бъде основен играч на арената на класовата борба в Франция. Така че сега се намираме в един съвсем различен период и това същите влияния, които се оказват в момента във Франция, тази радикализация на работническата класа там, те имат потенциал да променят коренно и социалния пейзаж в България. И именно смятам, че част от този процес е и създаването на нашия синдикат и на многото други подобни, които бяха създадени последните 10 години. Трудно е да анализираме настоящето, може би може да бъде анализирано след 20, 30, 50 години, защото в момента текат тези процеси и не знаем къде ще ни отведат.
но ние сме част от тях. И също за това и поддържаме връзка и с тези организации във Франция и действаме. Кои организации във Франция? Някъде заедно. Сежите? Ами имаме контакти с Сежите, имаме контакти с Сюд Солидер, който всъщност е третия по големина синдикат във Франция в момента, също огромна организация, като той е много по-радикален от Сежите. Нали? Ръководството на синдиката е по-скоро анархосиндикалистко в момента, като Сют е едно огромно обединение на радикални антикапиталистически синдикати, които в момента са една от водещите, да не кажа водещата сила за стачките за пенсионната реформа и не само за всички стачки последните 6-7 години в страната. Но да се върнем към втората част на въпроса, че се отнесахме за СДЖТ. Относно казионните организации, не съм съгласен с това, което казваш за подкрепа и паралела, който чертаваше солидарност, по проста причина, че солидарност беше родена в работническите борби. Той се роди в фабриките и в пристанищата на Полша от самите работници, които поведаха социална борба, която беше, нали, работническа от самото начало, организирана от тях. И в крайна сметка те участваха и в смяната на режима там и в последствие или по време, някъде по време на тази борба, вече те бяха, нали, инфилтрирани, Лех Валенса се оказа агент на ЦРУ и така нататък. И сега, но така или иначе, нали, въпреки крайния резултат, там имаше една автентична борба, която даре облика на това движение и даре неговата сила. Докато при подкрепа и въобще при този процес в България, тук нямаме нищо от всичко това. Нали? Тук имахме един вътрешно партиен преврат, където една опортунистична фракция от БКП се пребоедиса и пое юздите на прехода. А пък всичките синдикати и КНСБ, най-вече, нали, подкрепа, той беше създаден в последствие, като от самото начало, нали, това беше дирижирано от външни сили. Нали, това не беше една самоинициатива на работниците, нямаше борби. Подкрепа беше създаден, за да овладее работническата класа по време на приватизацията. И в крайна сметка тя се включи в нея. Много хора от подкрепа се облагодетелстваха. Те потискаха борбите на работниците по време на приватизацията. Лобираха дори за приватизация. Те се прокламираха като десен синдикат, който е оксиморон. Това е една организация изцяло създадена с цел да обслужва антиработнически интереси от самото начало. Синдикат, да. Сега да, никога не е имала корени в самите работници и в борбата. Там работниците са някакъв пълнеж, който им беше необходим, за да се проведат политиките и най-вече да проведат политиките на правителствата, които те подкрепяха и продължават да подкрепят. Тоест, ако трябва така да резюмирам думите ти, ние не сме безгрешни, но сме истински и затова бъдещето е наше. Много добре казано. Може да пуснеш песента направо да запеем. Не, песента ще я спестим, но мисля, че това така е един добър финал. Аз като слушам, се давам сметка просто колко много неща още има да си говорим. Ако ще, само историята на синдикалното движение е много интересна за хората, разбира се, които се интересуват от една страна от историята, но от друга страна е от пътищата, по които се развива света. И много други неща също бихме могли да обсъдим. Може би се заслужава едно предаване само за положителните примери, за това, кое сте успели да видите като успехи в вашата борба и борбата на хората около вас. Само за това се заслужава. Да, ние прекалено много време като че ли отделихме на исторически теоретични теми и не можахме да поговорим за практическата дейност на синдиката, за който беше предавали, така че все пак това не е BTV, се радвам пак да направим анархистско радио. И аз за това задавам такива въпроси, защото предполагам, че нашите слушатели се вълнуват не малко от идеологията и от теорията, защото в край на краищата това е нещото, което движи обществото и света напред. Ами добре, благодаря ти много и сигурно скоро ще се чуем отново.